Какво става, хора? Аз съм Стъката БГ Аз съм Колин БГ. и днес ще реагираме на смешни видеа. Това е. Чай само да направя това. И да, Тук сме в него от тях и да. ще правим състезание, който се разсмее най-много пъти до края на видеото. Ще бъде предизвикано от другия. И да. За нещо гадно да зависи. И да, за първи път мисля, че им виждате лицата. За мен е за някой път, защото имам нов канал, в който не си показвам много лицето, защото не обичам. И да, да започвам. Аз за първи път си показвам лицето и да е. Не чакай майка му да е. Ще бъде здрава. Окей, почва. Да. Не дам на малко. Да. Айде сега почва. Да. Виж малката ръка, брат. Това. Чакай само да добавя нещо. Искам да добавя нещо, че в описанието ще има линка към този видеоклип. И вие да си правите предизвикателства и да. Също така, ако се чуете защо има толкова такива покати, да знаете, че те са на сестра ми, не моите. И да. Да, фак! Си дебелата. Как се облиза? Like it in the ear. Oh, oh. How do you run this thing? Move the sticks. Аз се разсмях вече веднъж. Аз нито един път. Чайте да записваме на някаква бележка или да я знам. Стига, бе! Значи... Едно. Едно. Да фак! Виждал е човек. Знаеш кой е брутално е? Чакай. The fuck? I'll go and I'll take you to your dad's shop, okay? He's busy right now. Bitch, where? Bitch, where? Шибено за мен. Не за тебе. Че я се разбира. Bitch, where? A simple question, and this is the response we get. Are you gonna throw rocks? Try me. Okay. Моля, което Ото я. Do you ever surf the internet? About 4 or 5 nights a month. Това беше много яко. Oh, fuck. Вижте за сега резултата. Си да се види. Hello? Аз говоря. Шит! Как ти да е? Да, малко паднаха нещата на сестра ми. Какво ще ги оправим? Drop it. Why don't we just really... Три. Дами и господа, резултатът е равен. Relax, I'll turn on the radio. Would you like ham or food? Окей, яко. Аз съм Джо. Само това да е. Let's go to the beach. Michael. Right. So my sound is accurate. It's a real sound. Някакъв измислен.
Тъсък Ила прави песен с него, мисля, че. What the fuck is this? What the fuck is this? Ники Минаж, брат. Дай. Вау. Това беше next level крак. Мале! Това беше next level крак, бе. Ай, стига, подведи майка. Това беше next level крак, бе. Аре, човек, само клипа е, 60% от клипа е оня деци, она деци бие главата в тая ябълка. I got a quarter. I got a raw. Shut your bubblegum dumb looking ass the fuck. Ствана съм се нещо такова, майка. Как се приби тоя? Иде, бе! Окей. Try me, bitch. Стига, бе! Не ли заболя носа, бе? О, има любов. Гледай. Учите ми! Oh my god. When the pimp's in the crib, mom, drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Добре, пак сме равни. What the fuck? Горкото жите. Yeah! Poker face. I'm not gonna get in trouble. It worked in practice. 60 бит луе. Но ясно. Секси, пано. What? Сега да си пуска глад, а не. What? We'll never sleep, cause sleep is for the weak. Hit me one time, hit me two times, hit me three times. Leg up, flip me, flip me. What the fuck? А кръщи човек, ще каже, че околят. Баш коня. What the fuck? Somebody needs to help me. There was this bird on my drive. Surprise, motherfucker. What? Някаква птица влезе. Помниш, че ти беше влязъл един гълъб назад, дес го гонихме. Да. Това беше, равни сме. И да, хора, равни Аре да сме. изгледаме още едно, ама кратко. Да, ще изгледаме още едно кратко, нали? Да определиме победителя. Да, сега кой първи се разсмее, губи. Няма да го гледаме цялото. Кой първи се разсмее? Играеме за точка. Да, за точка.